Здравейте, дами и господа, аз съм Нокси БГ, днес с мене... Съм аз и Фиго 7. Да, това са женски скин. И така, днес играем в Hypixel, да. И така, къде влизаме? В Мегамод. Мегамод, окей. Там съм. Ма чакай да таковаме да бъдем отбор, то май може. Ще са парти. Парти, инвайт. А да. Нещо такова беше. Как си беше какво ти беше името? Тони Дъра. Как? Тони Дъра! Не те намирам. Как е така? Чакай бе. Парти, инвайт. Как ти беше името сега? Тена, гледай. Бързо. Need G. Давай! Click here to join. Go. Отбор ли сме? Да. Окей, и You join it, мисля, че играме на този матч, на този мап и в момента сме на игри. Да. Значи, ако пак ми лагне, аз ще се хвърля през балкона. Нищо, че е студено навънка. Ще се хвърля на снега. Ще те правим бяла мечка. Така. Вау, 4 сме. 5 сме. Динев в небето. Бате, стига! Динев в небето. Мах. То в небето. Ще пикнала и аз слизай долу, бе. Аз се слизам надолу, мата. Така, аз чакай, къде има честове да се боря. Ето тук. Аз умирам честове. Гледай ги, бате. Как на фан... Фармих си дъма кирка. Аз пък си имам енчантинг тейбъл. Вие не видяхте често горе. Аз сега си взимам отгоре. О, Даймонд меч и Даймонд панталонки. Не знам защо ма бате ми цепи като на куче. Даймонд меч и Даймонд панталонки. Това много ми харесва. Аз съм с... Имам въдица, имам лава, имам какво ли не, човек. Нищо ли не ми остихте на мене, бе? Аз имам в средата. Ама, чакай ме. Хвалих, чакай. Искам си взема диамантите, имам дъма кирка. Значи, ако ми лагне още веднъж, бате, ще се хвърля през прозореца. Абе, имаме ли поне 3 диаманта в долу? Аре, бе, бате, идвай, бе. Не, направят едно в едно, направиха, бе! Убиха ли те? Направиха, бе, брат, някакъв ми дойде с енчантът меч. Те ни изнесоха тука. Ти къде си да те гледам? Ще разбереш. Ето те! Бате, цепи ми като на куче. Дай му. По TNT-то. По-тежкото TNT. Къде отиваш там, бе? Там ще направят на нищо. Айде долу, бе! Тофу дома! О! Това как се сейвна? Не, там. Малко. То беше... Някакъв цели с лък. Някакъв трол. TNT. Айде да ходиме по него. И взех само едно. Много ще ми скефи, ако някой те е такова с огнена стрела. Айде! Хедшота! О, някакъв там те пази, някакъв те спасява. Така, електро, електро, доста яко име. Електро, какво става тук, бати мелето, тук дъма меле. О, бягах. Е смачка, както гледам. Къде изчезна, бе, Вуд? Ето те. Ти си единственият наш отбор, айде! Падна! Аре, аз ливам в лобито. Играем Builders, нали? Айде, чакаме на 3, 2, 1. Чакай, бе! Мамка му. Ама аз съм там! Бързо идвай! Чакай, бе, ние сме в отбор и ни пуска... Ти какво пускаш, това пуска? Вливай от тук, бата, няма никой. Бара, бе. Просто явно в този сервер няма никой. Къде си? Майнхъл. Така. Ела, къде пише play. Play. Ето ме, къде си, бе? Нямате. Виж къде пише Arcade Games
и отиди в лоби 12. Лоби 12. Лоби 12. В лоби 12 съм. Ела сега от лявата страна на плей. Ето те. Айде бе, мангал. Сега къде сме, бе? Тук ли е билдърите? Сега, Тук не е май за да бит батъл. Farm Hunts. Търси го, его е горе. Ето го! Горе цъкаме ли? Да. Не! Стой! Не! Ето това тука. Цъкни го, то ще джойна аз с тебе. Къде бе? Тука бе! Това ли? Еми да! Не ти да. Вътре съм. И сега какво? Ама ние сме отбор ли? Какво? Да. О, сега ще видим какво ще стриме от. Лут, аз не съм добър в строенето. Верно ли бе? Обаче дай да направим този билд батъл и да спираме клипа, че да вземем да стане много дълъг. Good work, guys. Танк! Йо! Я? Ако така се направим на грамотни. Добре, аре, джойвате по-бързо, момчета. Танк я вара мача. Вариш ракия ли бе, брат? Вара ракия, че е нещо. Значи си човека си вари ракията. Така. Оставя тук. Значи, Мармейк, Потато, Робот. Аз съм за тази къща, нищо, че не знам каква е. Футуристик. Не, това по-добре не. Потейто! Потато! Аз Ето ще те! вземе картоф. Чакай да си... Вземи си един картоф в ръка. Вземи си един картоф. Така. С кой ще го правя този картоф, бе? Така, Късят. чакай. Виж са. Това ще е интересно. Хвърли го ето тук, чакай да заграда. Да, си гледаме картофа, чакай. Май така трябва да го заграда, за да не се... То не ми дава, дропвам, бе. Ми да, дропвам. Не. Баре стриме по-бързо, че няма имаме време. С кой ще го правим този картоф, бе? С клей. Дай му, ето картоф. Значи, окей. Виж сега, ето тези блокчета ще използваме жълто като нас и черно като Янко. О, да. Опа, я пак служи си го копна. Така, окей. Да, си така. Така. Нека си... Значи виж са, виж. Ето така, така да го дигаме. издължаваш нагоре. О, не, брат, аз не направих това. Чакай. Ето. Стига. Какво стига, бе? Ма не бе, така бе. Така нагоре. И после ще го издължим така на така. Колко дигаме? Чакай бе, трябва да се дигне още едно от тази страна. Дявай ти! Така, сега, готов. Сега ще го видим как ще го направим. Имам идея! Гледаш са. Сега ще видиш пато професионалист. Дай го насам. Не! О, сетих се как ще го направим. Аре да направим от уния... Ето го, правим го, не Не просто. бе, копичките са от Макдоналдс с картофки. Да може бе. Мамка му, чакай. Чакай, там е един в ръката. Ето го, бе! Давай да слагаме Янковата. Ти отли си, бе. Знаеш колко грозно стана. Мале, легове. Ама ние тук трябва да го правим. Ама не са едни и същи, бе. Абе, пука ти, бе. Седи, Това бе. е бабата. Бабата, това е картоф. Седи, бе. бе. Напарай, бе, батал. Ето пак. Защо ми цепи така, значи ми е много интересно. Купи си компютър. Нямам пари. Първия Янко е сложен. Три янковци. 4 янковци. Така. Брат, това ще стане по-скоро бисквита. Абе, пука ти, бе. С шоколад. Ще обградим ли после с такова? Чакай малко, стой, не слагай нищо все още. Бати картофа, брат. Абе, аре промениме това вътре, бе.
Няма ли вътре да е по-добре съсед такова? А, не. Така прилича на не знам какво брат. Абе, какво правиш, бе? Тук бялото на картофа. А, брат. Ето това е бялото на картофа. Ти болен ли си, бе? Да, болен съм. Проблеми имаш ли? Какво бяло, абе? Абе, прави си го, тя ще направя отгоре нещо. Майка ти. И фу, е пикло. Пребами картофа, брат. Не ми аре сега, ти си го правиш си го ти сам тогава. Какъв хубав картоф щеше да бъде. Много хубав картоф. Ама, аз ще репортна. Само си посмял. Какво правиш горе, бе? Ще разбереш. Ще добре, сигурно сега ще направиш шитбат. Оп, оп, оп. Това прича на бисквита! Ме пука ти, бе. И да бисквита, нали пак е ядене. Виж, бе! Вати картофа. Ето, няма ти стане, бе. Няма ти стане. Нямаш време. Значи. 100% другите са по-добри от нас. Ама, нека да гласуваме, нали, не с пулп, защото така ще ни отнеме на нас точки. А няма да... Ето тук намерих си перфектното място за седене, да те гледам какво правиш. Виж и... От ето тук ще гледам и съм ти шеф. Гледай. Ти ли, бе? Да, аз. 15% намаление. И какво кейф ли са? Чакай, аз тук малко си построим. Така... Магма блокове? Не може, нали? Деям, не може. Чакай нещо тук да си построим. Значи ще взема така, така. Така, тук просто ще си построим. Знаеш какво ще построя? Тук моят хората си седят да човек. Да. Вижда човека тук може да си седят да гледат хубавия ни картоф. Не мога тук това да го довърша. Опа! Потато. Опа! От потейтото ни излиза вода. Станало е на орех. Така. Ето, потато. Потато! Ние сме най-лудите. Патато. Ще мога да го спълна. Кажи ми, че ще мога. Мамка му. Виж ти ще изпим главата, Сега ще му сложим зъбите. Виж зъби, бе! Не барай, Ще бе! взема от на Янко зъбите спокойно. Стига бара, бе! Аз тук правим на хората да е... Какво правиш, бе? Махай го, бе! Не, бе, ето бе. Виж сега е по-добре. Ти си болен, бе! Повече прилича на корабийка. Даже масичка тук бехме сложили за бриха. Какво е това, бе? Аз му давам окей. Спагети. Пътейта са, не. Това е яко, бе. Това е яко, аз му давам. Това ми... аз. Това ми прилича на пица. Размазана пица. Така. Какво трябва? Това човек ли е? Това едното е пулп, значи ще дам супер пулп. Не, бе! И губиме точки така. На кой му пука? Това си е за пуп, бе, брат. Картофчета! Един нека вади легендари, бати наркомана. Потейто. Ела бързо тука! Продажба на... Картофи. на картофи. То картоф не е лош, честно казвам. Аз му давам гуд. Окей. What the fuck? Are you kidding me? Това е мощно. Епик. От мен има епик печагата. Печагите. Really? Некой се сетил за Макдоналдса.
Епик, епик. Аз ти казах, че ще може. Builders. Това е като едно. Това е пуп. Виж му зъбите отпред, бата, няма един зъб. Ааа! Ето! Legendary! Legendary! Абе, те ще вадат червено, бе. Те не ще бъркат цветовете. Не знам кой. Пичалата си е седил картофи, бати. Епик, Legendary. О, колко яко. What the fuck? so cute. О, бати човек. Аде. От мен има окей. 12-то място! Имаше 13 отбора. Абе, ние от 13 отбора сме на 12-то място, бе. Значи сме най-зле. Не, бе, има по-зле от нас. Нашия вод, знаеш какъв е най-много? Къв? Пуп. Ела тука. Ева, бе. Повече няма правене. Добре. Клипът е много дълъг. Абаре, един дълъг клип да има е така. Добре, айде. Ама този път ще играме нещо друго. Така, Искаш и Ючи. Не. Сега да ми се цъка. Това го не виждам. Какво игра, бе? дай ще кажа. Аре нещо TNT Games, бе. Така. В момента се чудиме какво да направим, какво да играме, Аре, приятели. Cops and Creams. Какво? Пак е го виде, бе. Решетката. Да цъкам ли? Влизай вътре. Има и ресурс пак, който ще те пита дали да го сложиш. Сложи го. Yes, слагай. Че и Защо? така, приятели, малко да изчакаме докато ми се сложи. Оу! О, това съм го играл, това е много мощно. Аре, идваш ли, бе? Аре, бе! Така. Е тука, улево. Така, кое цъкаме? Цъкаш Deathmatch ли ще играме или друго? Не. Ти нещо така 5 в 5 ми се цъка като. Team Deathmatch. Цъкни на CDM. Аре, бе! Там съм. Само ние ли сме? Да. Много хубаво. Оф. Ела тук бързо, ела от другата страна, ела. Има трети мангасар тук при нас. Виж, О, ние сме кокочета. виж там. Смоковите видео. Значи, бате, Team A или Team B? Абе, каквото искаш. Team A. Цъкни Team A. Къде е това? Къде си, бе? Ти го цъкни. Team A и ти трябва да го използваш бързо. Не го цъкнах. Бате, много хубаво. Стана сме от един отбор. Ще гръмна. Ти ли, бе? Аз съм полицай. Сега си взем Desert Eagle и те почвам, бате. Как се купуваше, бе? Телефончето отстрани. Да, купих си Desert Eagle. Аз... чух шум. Тук да не ме... Аз този мап не го знам, бе. Мамка му. Да ги знаеш? О, някакъв тук иска да се... Някоя батка с мускули големи, мустаци големи, иска да ме стреля. Мале, как се чува? Аз съм вас ще намалил звуците. Бомба! Убиха ли ме? Добре. Брат. Аз лефнам на 5-та минута. Защо? Не знам. Това не е кеф. Аре, бе, давай, бе, това е като за край на... Не, аз няма игра до края. Добре, аре, на 4 на нещо. Не ме стрелите! Убиха ме! Как да си не... Джаки си не... Убих някакъв.
този звук... Аз съм много тъп. Окей. Я кажи нещо. Казвам нещо. То го убивам, за мене. О, не. И какво, нямам кил ли? Не. О, мага, убих си първия. Убих първия ми. Не съм ли добър, бе? О! Убил съм двама, но някакъв ме стреля зад мене. И то зад мене убих. Какво ми става тука? Трипълка, брат. Трипълка. Четвърти! О, не! Пети! Айде, убих ме. Петия бех аз. О! Нещо много добър станах. Някакъв 130 точки, какъв е то? То си игра 24-7 тая игра. Тук какво има? Аз се чекам някъде. Така, какво става сега тука? Ево ми са съвсем. Ево ми ти, бе. Пикло. Kill as many players as possible. With M4 in 60 seconds. Аз си купен форт тогава. Така. Съвсем форката, къде си му? Влад Мерин Джейн. Нека... Ти ли ме убива, мислех, че е някой черен. Янко. Янко. Крим's got 2 kills. И колко ти имат 2 kills? Охо! Аз мисля да лефтаме, че на този клип много дълъг, иначе той го правя! Айде! 6 кил, motherfucker. Аз имам 40 точки. Значи 4 кил имаш. Така. USP, чакай си купа USP тога. USP-то, брат. Аз съм в базата. Мри, бе! Хедшот. Аз колко точки съм? 81 точки. Какво ми става, бе? Доста здрав. Господ Бог. Той бил мой, аз какво го стрелям и си изхъбих патроните. Когато си ги изстреляш твоите. Тони Дъралон. 50 къп спойнц. От моят отбор аз съм най-лудия, бе. Значи, брат, от моят отбор имам най-много точки. Задам му на удаче. Бе, бате, къде се криете, бе? А вие къде се криете? Тук не мога да намерим един ваш мангал, аз съм дори във вашата база, не мога да ви видим тук. Тук вие ми седите, нека пратите ми кюче, то от мене ли е? То от мене. Ай стига ви е. Щех да убия някакво маца тук. А ми взеха. Тук се бъде. Какъв е то? Айде, вземи. Вземи, бе. Той пак бил мой, бе. Направих някакъв Team Challenge. Аз съм 155, някакъв тук ме мина. Сега ще ви то. Къде сте, бе? Бати, НАТО ли ви няма, бе? Къде сте се криете, бе, бати? Вижте вие. НАТО сме се каширали, бат. Какво сте се каширали? Ще чупим тиквата. Убиха ме! И мене. Убих някакво момиче. Мамка му. Бабе, с тая емка ги правят диви щастливи, Яс, бе. брат. Ама ние ви водиме ви, ес. Вземе. Бати ми мацата. Някаква бата ме взима пак, бе. Количка си намерих. Какво?
умри, бе, взех го, бе. Бати чореве. Кетчот от уникално много далеч. Аре, вземи и тая мацка отиде. Ма то ти пише като правиш хедшот ли, бе? Казва ти кетчот. Значи аз нямам хедшот. Майко, биха ме. Хабеки, иде, некъв тук. Турчин, мазан. Май ви биеме, бе. Хубаво ни бият, ама мене ми лагва и аз не мога... Айде, двама подред. Един от който умрем по много смотан. Значи... Трети кил. От моя отбор аз съм с най-много точки. Айде, гейм овър. Кой победи? Кой? Motherfuck. Кой победи? Седен. Садма! We won. И така, ела тук некъде. Ела бе. Ела свършиме клипа като хората. Ето тук се качваме. Ама... Къде си, бе? Така, ето е. И това беше от нас, приятели. Надявам се клипа да ви хареса. Това беше от нас. Съжалявам, че беше толкова дълъг клипа, ако сте го гледали целия си. Аз съжалявам, че лагваше като на куче. Да, нов комп, motherfucker. И аз бях Нокси БГ, той беше... Аз бях не мога да си кажа името. Нещо си играл. Мастино 7. И... И това беше от нас. Да.